Нова, всъщност имаше участие миналата година, съвсем новата е Бозовски, но и Недаривки не е толкова популярна. Но е млад състезател, да. Тя се състезаваше, беше конкуренция на Филипа Сидорова, когато Филипа се явяваше като индивидуално на Европейското първенство за девойки. В Израел работят много представителки на Беларус. Почти всички треньорки са беларускини. Така че школата... Не е точно руска. Не е точно руска, да. Но си е руска школа. Бившата съветска. Бившата съветска школа, да. Не, защото сега вече могат да се намерят известни разлики между украинки, беларуси и рускини. Наистина да, истина. Има. Пък и тогава в обединения тим на сборна също имаше